Има ли бърз анти-Лондон план за черните? Ето един от най-бързите начини. D4, D5, офицер F4, кон F6, кон F3, C5. Напрежението в центъра нараства след кон C6. Веднага дама B6, атака над слабостта на белите на B2. Дама B3, симетрия, C4, предизвикваме белите да вземат, но това не е добро решение, защото открива топа. Дама C2, офицер F5, бум, жертва. Но ако белите приемат, те губят ето тази пешка и топа е в плен. Дама C1, съответно черните владеят повече пространство, E6, кон BD2, кон H5, нападаме офицера, офицер G3, винаги е добре да оставаме с двойка офицери. В случая черните вече завладяват все повече пространство. Офицер E2, офицер E7 и тук черните вече са по-добре. Пожелавам ви успех! Последвайте ме и за още такива примери.